Ето го и правилния начин да носиш пачовете за очи. Какво, ако ти кажа, че има 5 начина, по които можеш да носиш пачовете и нито един от тях не е грешен? Първия и най-често срещания е този от вътрешния към външния ъгъл. С него ще се отървеш от подпухването, както и ще минимализираш възможно най-много фините линии и бръчките, които се образуват в тази зона. След това имаме от вътрешния към външния ъгъл. Това е моят номер 1 в носенето, особено сутринта, за да хидратирам кожата под очите си. Следващия начин е да ги сложиш в точно тази зона, по този начин или пък по този начин. Ако гримът ти се напуква в точно тази зона, то това е перфектният начин, за да хидратираш кожата. Четвъртия начин е на челото, който насочва действието си към това, което аз наричам 11 или двете линийки, които се образуват точно тук. Можеш да си го представиш като малки маски. Общо взето можеш да ги сложиш навсякъде по лицето си, където имаш нужда. И последно можеш да ги сложиш на устните си, в зависимост от това какви използваш, могат или да хидратират устните ти, или да ги плъмпнат. Имам доста голяма колекция от пачове, но тези със сигурност са любимците. А сега ни последвай и пиши в коментарите кой е твоят любим начин да носиш своите пачове.